Завършва конференция. Да, официално сте завършили първата стартъп конференция в България. Ще ти ви благодаря. Само искам да ви кажа, че ще ви изпратим анкети на имейлите за фидбек, този хубав български израз. И ако може да ги върнете, възможно най-бързо. Да, да ви кажете още какво трябва да работим, за да се поставим за следващата конференция, да още по-добре. И сме също да ви кажем, че ако имате приятели, които мислите, че им харесва да се занимава с това, което ние правим, Startup Ed Благоевград екипа е в момента рекрутва, търсим хора за организацията на конференцията през 2013, така че ако има желащи, могат да се погледат да се свържат с нас. Искам да благодарим на смелите участници в Elevator Pitch, благодаря ви. Супер, Христа, много да изгледаш инвеститори и много хода да споделиш идеята. Искам да благодаря специално на Коста Дамянов, нашия графичен дизайнер, за прекрасната работа, която свърши с всички дизайн, който имаме, тениските и въобще всичко, плари, плакати, всичко, което сте виждали. Неговото творение, благодаря му лично. Само бих ми ползвал спонсорите, след това съм приготвил един хубав коктейл за вас, да полеем събитието. Естествено, супер хостинг, Ерик, майката хранител, ALBG, студентското правителство за превода, банка ДСК, с специални благодарности за господин Иван Коларов. Престиж бизнес за връзките, които са на вратовете ви, мисля, че са доста приятели. Предела за генералната вода, Пиано парк, от сега бара ми са промишлено, така ще ни покажат някои доста интересни коктейли. И вчера ще направим Пиано парк. Котел е зелен, Сроник Лъжиев, видяхме тази стрим, беше страхотна лекция, мисля. Сиско, Института за предприемачи, сайта групи Дом, които бяха така добре да ни предоставят за темата си. Вече е моя. Така, искам много сърдечно да благодаря на ALBG Daily, които заснеха цялата конференция, цялото събитие. Искам да благодаря на Кири Милиев, който много ни помогна и за лектори и като цяло. Също благодарим на печатница Кузеви, които направиха цялата реклама толкова възможна. Искаме да благодарим на фотографите Калин Тодоров и Ана Гедова. На лекторите, които дойдоха, за да направят събитието реалност. И най-вече благодарим на Startup Foundation, на колективът. Благодаря. Хайде, Startup, всички. Искам да благодаря специално на всички. След тази хора, това си ти няма, ще стане реалност. Хайде, Тази хората, които 5 месеца работиха неуморно, пратиха около 5000 имейла на лекари, спонсори и всякакви други организации. Почнахме без пари, имаше даже въпрос преди малко от един колега за това как се почва нещо без никакви пари. Нямахме пари, но намерихме. Искахме да го направим. Искахме да направим такова събитие в България, защото нямаше преди. Искахме да го направим. Това е част екипа. Всички трябва да направим идеи, това е реалност. Правихме за вас. Надявам да ви е харесало, ще го направим пак до година, защото трябва да има такива събития. Това е част от екипа, за съжаление, другите в момента явно подготвят коктейла. Да. Това например искам. Вътре. Секунда, секунда. Идват. Моля ви се, ръкопляскайте, защото хората са много важни. Ако тези хора се бяха пълно и вие нямаше да се постанава случаята пред нас. Нямаше да го има това събитие без вас. Помогнахте ни с контакти и казахте ни общото къде. Абе, къде има водата? Общо взето. Благодаря ви много, искам да ви поканя вашата страна. Камен, президента. Поредно се дълъчи цяла тениска. Благодарим ви много. Беше страхотно изживяване за нас. Надявам се и вие да сте останали с най-добри вече.
впечатление. Да сте запомнили нещо? Може да чуваме се. Може ли целият на фундацията да е в сцената? Стани къде си? Стани и Милев къс. Станимир Милев? Бяга. Yeah, не на последно място, защото искам да благодаря на Тодор и Борис, нашите нови стартъп членове. Очень помага с микрофоните. Също на всички технически лица. Благодаря много за това. Благодаря на всички. Еми, това е стартъп 15-та. Само едно мерси за Ники, който беше главният ентусиаст водещия. Без него сигурно това нямаше да се получи. Справяме на тема, която съм приготвили за вас. Ще ви оплати, може да ползвате в тази врата. Тук малко като киносалоните. Слизаш от една страна и слизаш от другата. Тази ще ползваме. Заповядайте, нека се да забравяме.